са една много яка книга щастливи. В миналия влог започнах да я чета и съм супер изумена за нея. Разбира се, причината винаги ще ме е на първо място, но щастливи ме научи на толкова много и благодаря на нея ще изпълня една от мечтите ми. И съм се набрала толкова силно и ще стане най-вероятно да се надяваме. Сега ще сляза малко долу, буквално от няколко седмици си търся това нещо с кремовете и искам да ви направя анпакинг, просто да ви покажа, искам да ви покажа какво имам тук. Сега ще ви покажа всъщност. Поставям телефона си тук, сядам на моето място, имам бебе на стола и нека да ви покажа, просто ще разкажа за този ден, но нека да е по-късно. Така. Просто неща аз нямам много гримово в принцип и по принцип не се гримира много, въпреки че искам да си купя там някои други неща. Олио, той е на Кларанс. Правилно го произнасям. Също нещо на Панорама спирала жирната. Не е хубава да спирала. Мисля да си купя нова, за да пробвам, но бива. Понякога ми стават много хубави миглите, понякога ужас. 50 на 50. Четка по принцип ти се използва за друга, но аз се използвам за руж. Ти се използва за... Спрява как се казва. Това покрива всичко. Не знам на български хайлайтър. Той на... Ей тук го пиши. Много яка облаковка има. Вижте как. Светлината.
Вътре имам едно такова нещо, което е за успокоение. Имам олио, което се свършва за ногти. И на Rare Beauty руж. Взела съм си малката опаковка, защото казва, че е много пигментирана. Всъщност е така, да. Малко по-малко е, отколкото аз очаквах. Аз очаквах, че като се сложа едно нищо, да кажа, ще приключи. Но не е така. На 100%. Да снимам за кратко време, за моя, защото телефона се зареди. Въпреки, че ми се зарежда часовника и трябва да изчакаме той да се зареди. Трябва да намеря да се стане заредното, за да мога да се го зарежда телефона. Защото ще мога да зареждам едно време на телефона. И, намери го. Намери го! Взимам адаптора съм. Няма нищо да ми каже, да тя също ми ползва зарядното. И след това ще се кача горе, за да ви разкажа малко за дневникът ми. И сега ще сложа телефон малко да се върти, защото имам само 30% за целия ден да снимам. Няма да ми стигнат. Разбира се, че ще ми трябва малко батерия, затова поне до 60% трябва да се заредя телефона. Затова отивам да си я спомните, а пък вие ще се зареждате. И приятели, буквално спряха тока и телефона ми се зареди до 80%. Отидахме на магазина и си купих бонбони на Амус с банана. Мисля си, че ще са вкусни, но се оказаха ужасни. Много ми крадна, защото имаха много генен послевкус. И ако си взимате няколко бонбони на Амус, не си взимайте с бадан, въпреки че е възможно да ви харесат, но е малко вероятно. И да. Сега ще играя с сестра ми, но първо искам да ви покажа, да ви разкажа малко за този тефтер. Просто дните ходихме в Шумен с родителите ми и решихме да минем да си купя раница за училище, може после да ви я покажа. И си купих, минахме през Пепко и си купих такъв тефтер, No Bad Day. По принцип, първоначално видях това и не видях, че има такова, но няма значение. И си почнах, си казах, защо пак не виждам съм изи някакви такива работи. Да пишат в тефтера си, виждам, чрез книгата видях, че тефтера е помогнал. И реших я да си взема, където да си пиша своите мечти, всички неща, какво съм написала, какво трябва. Всъщност тефтера ми е като планер, където ще планирам нещата си и защо ви го казвам всъщност? За да мога след няколко видеа да ви кажа дали това ми действа добре, дали планирам своите дни, дали спазвам нещата, които съм ви казала в това видео. Сега ще се пръсна малко с парфюм, че забравих. Един път буквално ще се пръсна. Много ми се е дисла дали, обаче гледам да е малко по-късно, когато плането не е с мен, защото колкото по-малко се долетя, да е толкова по-добре. В момента ми е мега топло, затова сме навън и влезах за малко, за да ви разкажа. Ай, сега ще ви покажа раницата. Ето е и раницата, много е готинка. Уместителна и някакво розово, бежево, кафяво. Абе сме искал цветове, едно. Пахаме пак долу. И да.
Решила съм, че ще качвам повече и съм решила, че на седмица ще снимам по 1-2 влога, максимум 2. И може би ще качвам само неделя. Надявам се този график да ви устройва. Просто според мен така е по-добре. Всички тогава си почиват точно преди деня, преди да почне новата седмица и е малко като мотивация. В момента е понеделник и се надявам да успея до четвъртък да го монтирам, за да може за неделя да ми е готово това видео. И да. По принцип за монтирането на едно видео трябва супер много време, защото, например, когато правих началото на видеото, ми отне сигурно 2 часа, за да го направя така, както аз поискам и за да ми е идеално. И е огромен труд. Вчера монтирах цял ден, като имате на предвид, че видеото ми беше наполовин монтирано от предишни дни. И е много сложно да монтираме, защото има супер много време, докато стане идеално, така както си го представиш, като имате предвид, че не стане идеално, просто трябваше да кача нещо, защото беше късно. И да. И ето и се люлея, и сестра ми е тук и хапа помбер и пие водичка. Плами, я махай! Махни! Ще махнеш ли? На клипчета. Не ще. Много сладко яде. И аз малко ще си полея, след 10-15 минути ще се качим горе, защото ставам вече много горещо. В момента е 30 градуса. И още съвсем малко, колкото да е навънка. И да. Малко ще погледам. Ето, че иска телефона ми да си гледа и аз ще погледам. За дошъл пуснаха тока, въпреки че не сме включили нищо. И сега и давам телефона, че вика. Снимам си книгата и отивам да преспивам пламето, като аз обядох вече и нахраних и пламето, но не снимах, защото телефона ми беше тук. Пък и нямаше нужда, защото храненето ни е доста сложно, особено по обед, когато мама я няма. В момента съм си взела, сега ще покажа също, щастливе, таблет и зарядно. И отивам да взема пламена, за да ходим да спим. Християна сега ще доведе пламето, тук се оказа, че има зарядно. И да нека да посрещнем пламето. Плами, кате! Айде, аз тръгвам. Айде сега, котата на обяд спят. Спят. Чакай само да затворя. Зорец ще бъде топло и невероятно ще включа климатикът. Йок светлина. Дарме, за да може да стане пълна тъмнина. За да може да е по-лесно да заспи. И да, сега ще се кордисам там. Ще пусна климатика. И да. Съжалявам, качеството на видеото ще е ужасно в момента, но просто няма почти никаква светлина и в момента съм решила, по-скоро в момента гледам своите видеа, почти не се виждам. Искам да ги изгледам всичките, просто такова ми е плана. В момента съм на 5-то видео и остават още 2-3 видеа и да. Хора, сега малко почна да гледам вече видеа на Изи. Много е горещо. И даже и климатика ми не ме спасява и просто искам да завие пламето едновременно. Holy snap! Почва да ме боли главата вече от тази шега и от буквално всичко. Искам просто шегите да спрат. Искам да спрат по дяволите тъпите шеги. Да спрат. Не може ли да спрат? Просто вече да си е максимум 30 градуса. Господи, молеца. Това да е последната седмица, която да е такава шега, защото просто не мога да издържам. Аз да я путя през 2 секунди. И е пълен ужас. Днеска е 36 градуса максимум. Шега е ужас. Тук ще пламето се забуди и се погръбчи. В момента съм решила, че ще гледам всичките влогове на изминалата година по-горе-долу по това време. Пак същото правих и започнах да гледам от първото видео и точно днес реших, че пак ще го направя.
И в момента гледам един влог, винаги се го слагам така на фон. И да. И сега отиваме при баба. Не знам дали ще снимам там, но ще си помисля, или може би някакви малки моменти. Добре, малко бях навън и си играх с пламето. И сега се върнах, малко също погледнах телефона преди това. И да, малко мамета, че ще дойдат и ще вечерям. Няма да снимам както винаги вечерята. Защото не ядем кой знае какво. Не само заради това, просто сестра ми се обажда. Не ме. Добре, не я показах, не успях. Просто това си е чисто семейно и не искам да разкривам всички детайли в моя живот. И да. Някакви лични неща. След малко ще лягам и ще ви казвам чао! А защо вместо сега ти